Здравейте отново, това съм аз, Боби, и исках да ви покажа тази ръка, която току-що изиграх на 10.25 злом масите на PokerStars. Тук започвам от бутона с покет осмици и виждаме три пъти големия blind open от страна на катофа. Тук реши виетнамски играч. Реших, че е по-добре да не трибетвам, а само да колна за сет стойност. Понеже нямах особено някакъв рейд върху противника, който отваря. Малкият блайнд фолдна и от големия блайнд играчът доплати още 50 цента. Така трима играчи видяхме флоп от двойка поп и седмица с флъшдроу. При което екшена премина чек-чек до мен и аз си казах, при положение, че долу има поп и няма възможен стрейт рол, има само флъш дроу като дроу възможност, има голяма вероятност моите противници да фолднат, ако нямат поп. При което реших да заложа 1.30, което смятам, че ще да свърши работата. Само, че големия блайнд не беше съгласен с това и реши да колне този залог. И оригиналния рейзър фолдна, като сигурно навярно е имал нещо от сорта на Асой Дама, Асой Вале, Асой 10, Асой 9, някакви сютит конектори или някакъв нисък чифт. Защо не и деветки, и десетки? Но като срещне екшен от две места, фолдна и така пота стана около $5. И на търна се появи възможно най-добрата карта в тестето за мен. Осмицата Каро, с която правя своя сет. И моят противник чекна до мен. И сега аз реших да заложа $3 с целта да предпазя ръката си от възможните дроуве и за стойност срещу поповете, защо и не в по-амбициозните мечти срещу сет двойки или сет седмици. Така. Значи, моят опонент тук плати този залог, при което вече пота набъбна до $11 и на ривъра се обърна девятка каро. И когато видях тази девятка, си казах, в момента съм убеден, че имам най-добрата ръка. Сигурен съм, така го чувствам и така мисля. При което моя опонент чекна и аз се зачудих колко би било най-изгодно и с какво може да ми колне. И прецених, че около половината пот е най-разумно. Може и малко по-голям да бъде залога, около 65%, 70% от пота, но както и да е, вече е минало. И за мое голямо очудване, направо бях шокиран, той влезна all-in. И просто шах с пешката, не знаех какво се случва. Започнах, за щастие имах достатъчно таймбанк на тази маса, може би повече от минута допълнително време за размисъл, което използвах почти всичкото. И започнах да пресмятам какъв евентуално би бил неговия value range, за да чек рейзне ривъра. И
когато започнах да пресмятам възможните ръце, първо си казах покет по победа съмнявам се, защото имаше рейси кол преди флопа и от големия блайнд би трябвало да рейзне, а той само плати, така че изключвам покет по победа като възможност. Следващото, което ме бие е покет деветки, но и прецених, че и това не е нещото, което той държи, при положение, че той колва две улици, при положение, че долу има оверкарта, но не е тотално изключено. Възможно е да бъде и покет деветки, при което следващото, от което всъщност практически бях най-оплашен, беше валето и десетката пика, което е стрейт, който е скрит стрейт, бекдор. Просто се притеснявах изключително много, че е това. И 10 и 6 пика, което отново пак е бекдор стрейт. Така, следващото, което той може да валя обетва с чек рейс е сет двойки да е имал, сет седмици, които всъщност аз бия, и попи 9. Попи 8 го изключвам, защото държа блокарите за осмиците и има само една още осмица в тестето, която се съмнявам да бъде в него. Той общо взето това е value рейнджа му. Това, което може да блофира, но както се знае, играчите на тези лимити не го правят така наречения... Не, че не го правят, ами не особено често. Така наречения мърч. Помислих какво може да има той и единственото, което виждах, което може да обръща на блъф, е някакъв поп, който мисли, че не е добър и да цели аз да фолдна нещо от сорта на един чифт, който пък евентуално аз обръщам на блъф. Ама въпреки, че аз показвам сила през цялата ръка, което не виждам лойка той да взима такава линия с блъф, но както и да е. При което изчислих каква стойност имам към пота. Трябва да колна $14, за да спечеля 37, което просто не виждах как е възможно да си фолдна сет осмици, колкото и да ми се иска, но именно ето тук е тънкият момент, който разделя добрите играчи, защото предполагам, че много добър играч би го фолнал този сет, но аз не съм сред тях и предпочитам да спя спокойно през нощта. И платих. И той показа 10 и 6 юдит, което е малко кофти. Какво да се прави, обаче това, разбира се, не ми се случва за първи път. Въведох набързо ръката в Equalab и се вижда, че очаквания дял ми е около 76%. Всъщност забравих тук да добавя покет деветките. Те може би също трябва да бъдат част от рейнджа му. И с 67% смятам, че кола си ми е правилен. Просто се получи малко кофти, че излезна точно офсют девятката. Може би ако беше деветката пика, щеше да... Не казвам сигурно, че щеше да фолдна, но щеше да имам повече по-трудни размисли, но според мен на тази девятка каро просто трябва да колна.
Другото, което беше фактор за да колна в ситуацията е, че ми оставаха съвсем малко точки за да достигна златния статус и си казах, което естествено това не би трябвало да има влияние върху взимането на решенията чисто на масата, но просто беше на кантар дали да колна или да фолдна и затова а, прецених, че едва ли скоро точно ще се намери достатъчно подходящ спот, в който да вкарам парите като този и затова реших да платя. Ако имате някакви мнения за ръката, ще се радвам да чуя вашите разсъждения и пожелавам късмет на всички и успех по масите. Чао за сега!